Здравейте, приятели! Добре дошли в Vlogmas ден 2. Днес ще правим Bullet Journal отново. Това беше едно от най-исканите видеа. Най-гледаното ми видео в канала е с точно правене на Bullet Journal, само че за февруари месец и от тогава не съм правила. Съжалявам много. И днес избрах тази тема за нашия Bullet Journal. Надявам се много да ви хареса. Предварително съм очертала с молив, за да стане по-бързо и лесно нашата тема и нашата заглавна страница. И ще ни са необходими, разбира се, тънкописци. Моите тънкописци са с различни дебелини, но вие може да използвате и тънкописци с само един тънкописец. Но ще ни трябва също така и линия, и молив, и химикал. Сега ще ви покажа на кадър. Ето, сега. Да. И също така ще ни трябват и цветни моливи, разбира се. Аз съм го казвала няколко пъти в канала ми, че аз не мога да рисувам изобщо. Има хора, на които им се отдава, на които им идва отвътре, аз не съм от тези хора. Така че аз го правя това като своенравна медитация. Хората от вас, които могат да рисуват, най-вероятно ще им се получи много по-красиво и ще се радвам да ми пращате снимки и видеа как рисувате и вие вашият Bullet Journal, ако имате. Избрахме тази тема. Темата е много коледна, много прекрасна. Декември месец е коледния месец. Няма как да не е коледна тема. Има как, но аз предпочитам да е коледна тема. Избрахме... тук се подавам да видя дали записва камерата. Да не се чудите. Винаги съм харесвала Коледа. Било ми е много магично и приятно, но от съвсем скоро, от преди 5-6 години може би, наистина много обичам Коледа. Както виждате на екрана, вече осветяваме елхичката, имаме няколко нюанса на зеленото, с които ще го ще отцветим. И ще направим и иглички, както виждате на екрана. Не знам за вас, но аз винаги съм имала вкъщи изкуствена елха. Никога не съм имала истинска жива елха, освен на село. Но не знам вие, ако живеете в къща или дори в апартамент, имали ли сте жива елха? Защото аз винаги съм имала изкуствена, пък живите елхи са много красиви, но и много трудно за поддържане, разбира се, особено ако имате и домашен любимец. Така че напишете ми, имали ли сте жива елха, би ми било много интересно. Украсяваме нашата елха с една панделка, която всъщност я държи към тази кола. Отново неуспешно се опитвам да ви покажа тънкописеца, но доверете ми се, хубави са. Продължаваме с очертаване на колата. Много ми беше сладичка тази снимка. Отново аз, за съжаление, не успях да направя толкова добре колата, колкото е на снимката, но поне се опитах. Напишете ми също така в коментарите вие каква тема бихте избрали за вашия Bullet Journal за декември месец. По принцип не съм голяма фенка на червения цвят, освен ако не е по Коледа. И ми хареса, че колата е червена, иначе не бих избрала червена кола най-вероятно, но ми се стори много сладичко, пък имаше толкова много избор. Аз моите теми всичките ги избирам от Pinterest, там имам цял борд с идеи за Bullet Journal и са страшно много, така че разгледайте Pinterest, ако мислите, че нямате идея, а пък ако си измислите сами идея е още по-готино. Аз просто не мога да измисля толкова добре, че да е достатъчно подходяща за Bullet Journal, така че от вас зависи. Отцветяваме си гумите, отцветяваме си прозорците на колата с сиво и разбира се, вие може, ако искате да отцветите и с лилаво прозорците, това си е лично ваш избор. Сега, за да продължим с детайлите, ще вземем един тънкописец и ще прибавим отстрани малко звездички.
Е така съвсем произволно, където ви скимне, където ви се иска. И така всъщност приключихме с заглавната страница. Сега ще ви покажа два вида, т.е. два варианта, по които вие може да направите вашата седмична страница. Първият е точно този, в който имаме от понеделник до петък и след това уикендът се намира на едно поле. Това е за хората, които нямат толкова много място, както аз не си бях преценила мястото, но пък за седмица 2 ще бъде различно. Както виждате, си имаме всичките дни се събраха на една страница. Също така тук малко смешно стана, защото на няколко пъти ми избяга, ето тук ми избяга тънкописца и съм тъжна, но пък това го прави по-сладичко и по-приятно. Ето и тук не мога да повярвам, но както виждате, бързичко минаваме през през целия месец. Следващата ни страничка ще бъде за следение на настроението, Mood Tracker. Разбира се, най-вероятно, ако гледате това видео първо и не знаете за какво става въпрос и защо, какви са тези неща и какво рисувам и какво правя, можете да погледнете видеото от февруари месец, то всъщност е февруари месец 2022, даже не от тази година. Така че погледнете го, за да знаете за какво иде реч, но това е с тази страничка си следим настроението. Както виждате, всяка една от лампичките около този прозорец ще бъдат с различни цветове отсветени, в зависимост от това в какво настроение сме на този ден. Отдолу в квадратчетата ще всъщност отсветим различните настроения. Имаме щастливо настроение, тъжно, заето, развълнувано, изморено и средно. Чакайте, че аз ги чета тук. И средно, разбира се, за всяко настроение си избирате по един цвят, с който ще отсветите съответна лампичка в съответния ден, и по този начин ще може да следите какво е настроението ви през месеца, но и също така ще може да имате една красива и цветна страничка в вашия Bullet Journal, която на всичко отгоре ще е и много коледна, защото лампичките са много коледни в този случай. Отсветяваме си прозореца, разбира се, оставяме лампичките не отсветени, за да може да ги отсветяваме през месеца. Вашият Bullet Journal може и да е на български, моят е на английски, защото така ми е по-приятно и съм виждала и на български, но в случая аз често използвам английски в ежедневието ми, така че със сигурност английски е предпочитания език. Както виждате, тук добавяме последни щрихи, като снежинки, все пак е заскържен прозорец, и преминаваме към следващата страница, която е една от така по-семплите страници, но пък аз лично много се отнасям към нея, защото това са филми, които съм гледала през месеца и песни, които съм слушала. Разбира се, аз избрах дизайна да бъдат тези клапи, в които аз ще пиша всичките филми, които съм гледала през месеца. Разбира се, вие може да си сложите 2 страници пълни с филми, няма никакъв проблем. Аз просто реших да ви покажа аз как го правя. Ако обичате да гледате филми, ако обичате да слушате музика, да си записвате кои филми сте гледали, силно ви препоръчвам, защото така по този начин може да видите кои филми сте гледали през кой месец във вашия Bullet Journal и да ви навяват някакви спомени. Същото и с песните. Всъщност песните или по-скоро страничката с песните в моите Bullet Journal са били винаги най-успешни, защото се връщам назад и си спомням какво съм слушала през месеца. Последната страничка, и за съжаление ще предупредя още от сега, че накрая камерата ми спря и не знам какво се случи с нея и успях точно да завърша тази страница, но това е идеи за коледни подаръци за Коледа. Разбира се, това е тематично отново за
декември месец. Тук си пишем идеите за кого ще бъдат коледните подаръци, също така каква ще бъде цената им, за да може по-лесно да планираме бюджета ни, да планираме кой какво ще получи на Коледа от близките ни хора. Така че това е една интересна страница. Разделена е на 3. Имаме кой, какво и цена. И добавяме един елемент. За съжаление, както ви казах, преждевременно камерата спря, но с това ще приключим и днешното видео. Ако ви е харесало това видео, харесайте го и ми напишете какво друго бихте искали да виждате от Vlogmas. Както виждате, сме стартирали с пълна сила и това е нашият Bullet Journal за декември 2023 година. Надявам се това видео да ви е харесало, надявам се да съм ви дала някои идеи за странички в вашият Bullet Journal и силно се надявам да ви е било приятно. Това беше от мен. Чао!